гостите ще играят с резервния си черно-бял екип. Всеки момент Георги Генчев ще даде начало на срещата. Прави центриране най-вероятно в наказателното поле на Локомотив. Остра топка. Има възможност за изстрел към вратата на Александър Любен. Такива стандартни положения. Опасни са домакините, пък при тях разполагат с доста високи футболисти. Александър Колев отново най-близко. Божидар Кацаров обаче открива резултата след едва минута и половина игра. Не се зарадва бившия футболист на Локомотив София, но мечтано начало. За Крумовград със сигурност не е такова, обаче то, въпреки това, сигурен съм, че целият отбор в синьо е доста щастлив. Увисна тук Алан Диас, след като топката пък премина зад гърба му, не обезпокоява. Александър Георгиев. Прекрасна комбинация. Александър Георгиев в наказателното поле потърси свой съотборник Вячеслав Велев. Ще отправи ли изстрел? Велев, изстрел на Велев. Грешка на Александър Любенов. Поправя той мигновено. Успяха да измъкнат от тази зона топката футболиста на Крумовград, за да достигне тя до Вячеслав Велев. Центриране на Велев. Александър Колев изстрел към вратата на Любенов, но футболист в синьо да излезе в очи в очи с Александър Любенов. Задържане тук Карлос Франса. Ще видим и картон на сметката на Александър Георгиев. Прати в наказателното поле на Крумовград. При едно статично положение резултата бе открит. Сега изстрел. Янко Георгиев с намеса гредата. А Митко Митков не успя да прати топката ни сили. Успя да я отклони към гредата. След изстрела на Красимир Станов, още веднъж брилянтна намеса на Янко Георгиев. Намери друго продължение на атаката Милянович. Отново той владее. Центриране към Алекс Колев. Играе Алекс Колев с топката. Отправи изстрел от трудна позиция към Александър Любенов. На гостите виждаме и притежанието на топката. Минимално предимство в полза на Локомотив София, но тези проценти. Александър Георгиев, който в тази ситуация се прибираше с гръб към топката. Без повече положение за двата отбора след последния съдийски сигнал на Георги Гинчев. Четворката в защита са Вячеслав Велев, Калоян Пехливанов, Матей Шимич и Александър Георгиев. Серкан Юсин и Бождар Кацаров действат пред тях. Трима офанзивни полузащитници в лицето на нито един от тримата в предни позиции за Локомотив София не успява да застраши по никакъв начин Янко Георгиев. Това прави Патрик Лан с това центриране на Мес обаче, където дори топката да бъде загубена, разстоянието, което трябва да измине Локомотив до вратата на Крумовград, е прекалено голямо. Бождар Кацаров. Европосо, прекрасно подаване към Александър Георгиев. Чиста стрелкова позиция за Милянович. Изстрел на Милянович. Покрай вратата. Красимир Милошев успя някак да прекара топката между краката на Серкан Юсин. Мечев за Франко. Опасно подаване на Франко. Димитър Митков бе човека, който не е достатъчно настоятелен, както вече казах, в подобен род ситуации. Добре игра на Франса. Преодолява няколко съперници. Митков с лошо първо докосване. Играта все пак продължава. Изстрела на Карлос Франса е блокиран. Сега Александър Колев обаче не е в засада. Продължи атаката. Милянович изстрел право в ръцете на Александър Любенов. В наказателното поле. Центрия на Мечев. Изстрел с глава на Краси Станоев. Право в ръцете на Янко Георгиев. Грешка на Бождар Кацаров и топката попада в Красимир Милошев, който е фаулиран от Серкан Юсин.
Ще видим жълт картон на... за сметката на Серка. Пък е футболиста, който ще се появи в игра. Патрик Колан. Мястото на Китан Василев. Димитър Митков. Най-логичната смяна. За... отстъпва своето място на Калян Кръстев, на Мартин Сураков. Силен двойбой за Диего Рафосо. Да видим по какъв начин ще се отрази на играта появата на изстрелите на Красимир Станоев с глава. След тях не последва абсолютно никаква опасност пред вратата на Крумовград. Такава обаче има пред тази на Локомотив София. Милянович, ключова намеса на Александър Любенов. Отново Милянович владее опасността, не е преминал за Локомотив. Ново центриране, разминаха се всички футболисти с топката, за да може Александър Колев печели ценни секунди, в които топката е в тяхно притежание и най-вече далеч от тяхната врата. Отнета топка сега, Мартин Сураков фаулирания, той дуспа е отсъдена от Георги Гинчев. Нямаше какво да направи Диме Димов. Александър Колев срещу Александър Любенов. Ключов момент от срещата. Александър Колев 2 на 0. В 85-та минута Крумовград достига до второ попадение, с което, струва ми се, уважаеми дами и господа, ще достигне трети пореден успех след това безапелационно хладнокръвно изпълнение на Александър Колев. Изпрати в другия ъгъл Любенов. Мир Станоев, за което дава възможност на Вячеслав Велев да нахлува в наказателното поле. Велев, подаване, невероятно спасяване от страна на Александър Любенов след изстрела на Мартин Сураков. Не е лека програма за железничарите. Валентин Николов пък е се е появил в игра. В момент последния съдийски сигнал, който да узакони успеха на Крумовград над Локомотив София, и по този начин трети пореден успех за Крумовград е факт.